Гледате Събуди се в неделя сутрин. Продължаваме на живо в ефира на Нова телевизия. Една така тема за разговор, която започваме сега, беше провокирана до голяма степен и от шокиращите данни, че всъщност повече от 200 000 души са само регистрираните случаи на българи в последните две години, които страдат от различни видове хранителни разстройства. Оказва се обаче, че възрастовата граница пада, че все повече случаи има и при момчета в така пубертетска възраст, да речем, защото доскоро се смяташе, че основата на хората, които имат хранителни разстройства и проблеми, са само дами. Темата беше провокирана и от това, че много често получаваме имейли и писма с молба да говорим за този проблем. След последното писмо, изповед буквално, което получихме, решихме, че наистина трябва да говорим. Ще ви представя гостите в студиото. Тук е Явора Стоилова, която е майка на художничката Василия Стоилова. Тя си отиде на 28 години, след като дълги години се бореше с анорексията. Пламена, познавате я много добре също така. Пламена, която направи беше достатъчно смела, за да направи своята изповед пред Миролюба Бенатова преди време. Тук е и психиатъра доктор Красимира Марчева, която също ще ни помогне да се ориентираме в темата. Преди всичко обаче, една история. Да, една история за срещата на Ева Костова с едно младо момиче, което ще даде така личния образ на тази история. Запомнете тези думи, казва момичето, с което ви запознава Ева. Ако детето ви отказва да се храни, ако крие тялото си и се самонаранява, то е болно от анорексия или булимия. Думите са на това 20-годишно момиче, което от 3 години вече се бори да оцелее. Всъщност в началото всичко започнало като на игра, буквално, за да се хареса на момче. Тя отслабнала до 38 кг, последвала пълна изолация, срам, мисли за самоубийство. Всъщност въпросът е, има ли връщане назад? Някъде в Стара планина, зад ето от тази ограда, откриваме Боряна. Затворена е тук от 10 месеца по собствено желание. Има право на едно телефонно обаждане на седмица и две посещения на месец. Крием лицето и истинското име, защото някой от близките и дори не подозират къде се намира. Не съм си давала сметка, че ще стигна до тук. В началото започна да сваля килограми, да стана по-слаба, да се харесам на момче, което бях забелязала, че харесва по-слабички момичета. И чувстваше ли се дебела? Чувствах се дебела, но реално отстрани хората ми казваха, че не съм. Въпреки това, 17-годишната тогава Боряна решила да спре да се храни. Родителите си залъгвала с различни оправдания. За 2 месеца отслабнала с 12 кг. Ставах и заспивах с мисълта колко съм изяла, колко съм отслабнала, дали съм станала по-хубава. За един ден по половин купичка кисело мляко, салата. Не се оплашила дори когато кантарът показал 38 кг. Това, което бръкнало в душата й, била реакцията на съучениците й. Започнаха да ме питат дали не съм болна. Започнаха някои момчета да ми казват, че съм анорексичка. Така Боряна разбрала, че всъщност е точно такава. Опитала да си помогне, като се храни отново. Но анорексията преминала в булимия. И започнах да увеличавам количеството постепенно. Обаче мен това вече не ми харесваше. Един ден, когато се прибрах от училище, мен ми хрумна от това, което се сетих, че в училище са ми казвали, че съм обижали, че съм анорексичка, че повръщам. И аз тогава всъщност си казах, ами те така или иначе си мислят, че съм такава. Дай да пробвам. Не съм вярвала, че това нещо бих стигнала до там да го правя всеки ден и да стане нещо като част от живота ми. От този ден Боряна започнала да се храни обилно, всяка вечер, а след това да повръща всичко, което е изяла, нарочно. Имала ли си периоди или ситуации, в които така си се нахвърляла върху храна, без да можеш да се контролираш? Ми да, имала съм, много се срамувах. Смятах, че това е нещо много унизително. Не съм го споделяла с приятели, не съм го споделяла с семейството ми. Не исках да общувам с никого. Много се изолирах от останалите. Дори съм имала мисли да сложа край на живота си, защото
този проблем ме изтощаваше напълно. В продължение на година живота в очите на Боряна изглеждал все по-противен и нежелан. Озовала се в тази терапевтична общност, когато родителите разбрали, че детето им всъщност е болно и трябва да се лекува. В началото почти не се хранех, като дойдох. Значи трябваха ми около 3 месеца да свикна с храната. Тоест ти гледаше на храната като някакво зло? Ами да, аз в началото се страхувах. При всяко хранене изпитвах напрежение. Кое беше по-трудно да се справиш, физически или психически? О, психически определено. Толкова ли са зависими хората с хранителни разстройства, колкото хората наркозависимите, хората зависими от алкохол? Аз смятам, че дори повече, защото ако другите могат напълно да изключат това от живота си, момичетата с хранително разстройство все пак ежедневно трябва да се изправят пред страха храната си. Днес Боряна е вече на 20, тежи 48 кг и се харесва. Простила е на най-големия си враг – храната. След 2 месеца ще се върне у дома и ще учи психология, за да души грозната болест със собствените си ръце. Засъбуди се, Ева Костова. Певицата Пламена Петрова е човек минаващ по сходен на разказания в историята от репортажа Път. Пламена, какво би казала на това момиче, ако ни гледа сега? Аз много добре разбирам и наистина всеки един ден е една малка победа, когато успееш да се храниш нормално, когато успееш да не повръщаш. Бих и казала, че аз много се развълнувах от това, което гледах. Бих и казала, че има изход определено, че след тази тъмнина идва светлина, стига да го поиска и няма нищо непоправимо. Непоправимо е единствено смъртта. Тези хора тръгват натам. Но ето тя се е върнала. Ти върна ли се, Пламена? Ти добре ли си сега? Храниш ли се? Да. Аз се чувствам много добре, наистина. Вече не посещавам моя психолог. Чувствам се наистина здрава и се чувствам добре. И смятам, че изглеждам здрава и добре. Така е. Най-трудното мина, казваш. Да, най-трудното мина. Най-важните стъпки обаче в този процес може би са важни като начална тема за този път. Две думи, кои бяха те? Подкрепата на околните, вътрешното усещане, че е време да направиш нещо по въпроса, да осъзнаеш проблема тогава. Това ли пък бе момента, в който започна да го решаваш, когато осъзна, че имаш проблем? Да, околните определено ти помагат да осъзнаеш, че имаш проблем. Било то с добронамерени разговори, било то както момичето сподели с подигравки. Определено разбираш, че имаш проблем. И вече оттам идва и ролята на семейството, на приятелите, да бъдат близо до теб, да не употребяват натиск върху теб, защото много родители в оплахата си и стреса си да не загубят детето си, биха казали хора, които не разбират същността на проблема, биха казали, айде, не се ли гавияш или нещо такова, което всъщност влияе точно обратното, по-зле на болния. При теб колко продължи периода на възстановяване? Доста дълго. Месеци. Месеци? Месеци, да. Знам, че в някои случаи продължава години, нали така? Обръщам се към нашия специалист вече в студиото. Кажете ни, колко време продължава възстановяването? Има ли пълно възстановяване? Можем ли да бъдем спокойни, че ето Пламена, която изглежда добре и се чувства добре, никога вече няма да се върне там? Всичко е индивидуално. Колко ще продължи периода, зависи от личността, която е носител на въпросното заболяване, защото анорексията е симптомокомплекс, който е част от емоционалния живот на един човек. Първо трябва да осъзнаеш, че имаш този проблем, да се конфронтираш с врага, за да го опознаеш и след това да почнеш борбата. И зависи от личностовия ресурс на всеки един, който страда от това заболяване. Но то не е единствено. Значи, анорексията е
заболяване, разстройство, и нека да уточня, че то е психично разстройство, защото често се тръгва по обратния път. Захранване, брой на калории, дай да дадем още малко калории. А трябва да се борим с онова, което е предизвикало този отказ от живот, отказ от желанието да бъдеш ти. А какво най-често го предизвиква? Защото ето статистиката се променя. Все повече мъже има с хранителни разстройства. Все повече, Диан каза в началото, пада възрастовата граница, деца, които са с хранителни разстройства. Ами, живота. Промени се живота, промениха се и видовете заболявания и по-скоро начина, по който протича едно заболяване. Депресиите се промениха, тяхното протичане, патоморфологията, така да се каже, на заболяването се променя. Но в това отношение голямо значение има това, което се приема отвън като стимули. Най-често телевизия, защото децата са пред телевизора, пред компютъра и тази информация, която пристига, те приемат едно към едно. Тя не е осмислена. Няма с кой да бъде. Но не може да говорим, че има конкретен профил, като изключим тази, може би, възрастова граница, за която споменахме, на хората, които са в рискова група да тръгнат по този път. Има ли такъв профил? Ами, няколко характеристики могат да се набележат. От една страна, едни доста интелигентни деца, които са склонни да се роват в себе си и да не могат да нямат умението да изкажат своите чувства, да могат да ги изрекат с думи или нямат средата, в която да го направят. Няма човека, който да ги чуе. Но има и хора, които много по-елементарно приемат света едно към едно. Виждат това по телевизията или това около себе си като модел на подражание. И го копират. И така се започва. Прави впечатление, че и много талантливи хора, като Пламена, да. Като Василия, хора очевидно с по-деликатна чувствителност, именно, емоционалност. Госпожа Стоилова, бих си извадила няколко думи от вашата дъщеря. Твоят единствен ориентир е кантарът, е написала тя. Няма часове и минути, а килограми и грамове. Вие казвате, че тази болест не може да се надрасне. Няма как човек сам да се справи. Разкажете ни за вашия опит и защо смятате така? Аз смятам, че това не е болест на суетата, а болест на самотата. Трудно е човек да надрасне самотата си. И всъщност при Василия тя беше много общителна с всеки един човек по-отделно. Но тя не можеше да се впише в обществото като цяло. И нейната анорексия беше един протест срещу това общество. Всъщност започна така. Тя не можеше да понася да гледа как бедните бъркат в кофите за боклук. И казваше, щом те не ядат, аз защо трябва да ям? И имаше един интересен привкус нейната анорексия. Всъщност, нашето... Колко време продължи? 15 години. 15 години имаше моменти на възстановяване, моменти, в които тя достигаше до 48, дори до 50 кг, но свърши на 23 кг. Имаше ли нещо конкретно, което отключи да, имаше заболяването? Един жесток случай. Има много... Напоследък се говори за насилието в училищата. Тя беше на 12 годишна възраст, беше пълничка. И когато и обичаше да учи, задълбочена в учебника си, не забелязва как едно момче от съседния клас идва зад нея и с железен стол и разби главата с думите «дебело прасе». След това майката дойде на другия ден да ми предложи $200, за да забравим. Но тя получи много тежко комоцио и след това явно тази случка отключи анорексията при нея. Винаги има един отключващ фактор, често според мен. Често ли се случва така? Да, наистина. Често ли някаква конкретна случка, конкретен стрес, риф, нещо провокира, отключва заболяването? Всяко едно психично разстройство, аз би го нарекла духовно, душевно разстройство, не случайно на времето така се е говорило за психичните разстройства, има отключващ момент. Но то е просто капката, която прелива. Нещото, което се трупа, имаш в себе си проблема, не можеш да го осъзнаеш, защото обикновено е в по-младата възраст. И идва нещо, което просто избухва и започва да се върти порочния кръг. От едно нещо в друго. Помня Пламена пред Миролюба Бенатова ти беше казала,
Анорексията при мен дойде в момента, в който осъзнах, че единственото нещо, което мога да контролирам в живота си, е храната, която поемам и килограмите. Да, точно така. Това е един вид самоконтрол върху живота ти, когато нещата не се случват точно както ти искаш и не можеш да контролираш нищо. Осъзнаваш, че всъщност единственото нещо, което можеш да контролираш, е храната и това колко калории приемаш на ден. Също така и за мен лично вид автоагресия. Отложено самоубийство. Абсолютно. Съзнателно или неосъзната все пак? Абсолютно осъзната. Осъзната. Абсолютно. Самоунищожение, бавно, да, но сигурно. Точно така. А този контрол, който ти получаваше, бройки калории, лъжички вода или в най-добрия случай лъжичка мед на хранене, успокояваше ли те? Даваше ли ти стабилността, от която си имала нужда в този момент? В това състояние мозъкът ти дава много фалшиви сигнали. Като цяло от начало, когато започна всичко, аз имах една много фалшива еуфория, която ми създаваше този глад. И аз бях много щастлива, много се харесвах от начало, казвам, от самото начало. Така че, общо взето, всичко, което ти не възприемаш света реално. Същото това, което чувам от теб на мен, доктор Марчева, може би е любопитно да ни кажете, може ли наистина глада да бъде под някаква форма един еуфоричен наркотик в съзнанието на човек? Ами ако ти си го поставил като цел и това е твоята цел, всяко нещо, което го постигаш като цел, то се превръща в еуфорично преживяване. Ако желанието да се освободиш от храната, която ти си погълнал, ти доставя удоволствие, всъщност то не е удоволствие, то е непреодолимо желание ти да се освободиш от това, което си взял, погълнал неволно против желанието ти да напълнеш, то също доставя удоволствие и доставя ми радост да чуя Пламена как говори, защото тя безкрайно добре описва сега. След работата си с психолог описва преживяванията. Тя вече може да говори за своите чувства. Тя може да ги нарече. Защото това е проблема. Да можеш да се видиш, да, казвам на купешки език, вербализираш това, което носиш в себе си. Искате ли да се върнем към историята на Пламена, така както тя я разказа преди време пред Миролюба, да, Бенатова, защото в следващите минути, според мен, има много ценни уроци. Да. Всъщност. Това е история за глада като наркотик. Чувството на глад води те наистина до някаква еуфория. За храната като враг, водата като калории, теглото като мерило за успех. Стигнах до там да се ограничавам от водата, която пия. Това е история за път към смъртта и опита да се върнеш от тунела. Просто е трудно, много е трудно. Почувствах се изгубена. След напускането на голямата музикална компания и разочарованието от неслучилата се кариера и реалността, Пламена се отдава на глада. Видях, че не мога да контролирам абсолютно нищо друго, което ми се случва в живота, освен храната и теглото си. Чайната лъжичка мед смятах за едно. Чувстваш се виновен, да. Кога поиска да се върнеш? Никога не съм си го пожелала истински сега, като се замисля. Осъзнавам, че все пак трябва да кача някакви килограми, било то 2, било то 3. Но това ме наранява. Пламена казва, че е поела по пътя на връщане към любовта към живота, наслаждението и себе си. Сядаме на маса, за да обядваме заедно. Поръчваме една порция риба, която ще разделим. Ти какво виждаш това парче месо? Провал. Сега, ако не хапна поне малко от него, ще вижда провал за лечението ми. Ако го изявам цялото, ще видя провал пък от другата страна. За мен това си е просто мазнина. Все още нямам желанието да го изявам. Все още го правя, защото знам, че трябва да го направя. Ще дойде време, в което няма да си делим, сякаш ще си поръча порция. Аз съм оптимист. Все още не е дошло това време. Това ще бъде най-голямата победа в живота ми. По мен дойде ли времето, в което не разделяш порциите пред себе си и не се храниш, защото знаеш, че трябва? Започна ли да усещаш удоволствието, нуждата от храна? Определено да. Промених след всичко, през което минах, промених отношението си към храната и често се шегувам с приятели, че аз имам сделка с нея.
Започнах, може би, специалиста ще каже, започнах, имаше един период, в който се увличах по супер храните, по супер здравословното хранене и така нататък. Но в момента смея да твърдя, че всичко е много балансирано. А може ли да се каже, че и това увличане, което е доста така разпространено като тенденция, да, по супер храните, по полезното, здравословното, да, може да бъде някакъв риск за хората, които... Естествено, този има олигофрексия. Когато подбираш само определени храни, които да поемаш, защото те са здравословни. И драмата започва тогава, когато майки, вменечени в този здравословен начин на живот, принуждават децата си да бъдат вегетарианци, вегани, дори в една ранна възраст, бебешка, когато това е недопустимо и може да се вреди повече. Аз искам обаче, за да бъдем полезни и за нашите зрители, да кажем как да разпознаем, и тук опита на госпожа Стоилова също би бил много важен, как да разпознаем симптомите, например при децата си. Първо, те започват да имат едно особено отношение към храната, като към нещо тайнствено. Започват да се крият, да крият себе си зад широки дрехи, да крият храната, например Василия, под масата. Поставяше някакви сини турбички, по-късно я заловихме. Сини турбички, в които преструва се, че яде, и всъщност плюе храната и под масата я поставя в тези сини турбички, които после се изхвърлят. Има странно поведение. Винаги са яли някъде другаде. Поканени са били при приятели или са станали по-рано и са похапнали. В момента, в който усети при децата си едно особено отношение към храната, и то се изразява и в... Те се скриват вътре в себе си, спотайват се вътре в себе си, капсулират се в вас себе си. Вас колко време ви трябваше, за да разберете? Около една година. Защото това беше отдавна и тогава за анорексия нищо не се говореше. Да. Но искам да кажа, тъй като анорексикът е капсулиран, но чрез изкуството той може да изрази анорексията, всъщност Василия е единственият художник професионален, който е нарисувал различни състояния на анорексията. И тук бих искала да покажа три образа. Да, ето единия. Това е образът на анорексика, който се крие зад изкуството си. Тоест иска да намери опора не в себе си, в изкуството. Винаги някой друг трябва да го спаси. Това е другото. Анорексика, доколкото разбрах, вие подготвяте и книга. Книга, нова, да. Прокаженият в мен. Като това е един интересен поглед върху анорексията. Тук анорексикът се мъчи да се скрие в любовта. Нетрайна като... Тук е цветещото цвете. Като пламък. Нетрайна като пламък, но и пак търси извън себе си. А тук търси опора в майчината отрова. И пак винаги анорексикът търси опората не в себе си, а търси, ако той намери опората в себе си, както мисля, че се е случило с Пламена, той ще успее да оздравее. Но ако търси опората в нещо друго, едва ли. Но книгата, която съм написала, Прокаженият в мен, всъщност един интересен поглед върху анорексията. Тя разказва и за, в исторически план за корените, да, на болестта, за това, за че това не е нещо ново, че трябва да сме запознати. Оказва се, че първата анорексичка е Антигона на Софокъл от древността. Това го твърди френският психоаналитик Жак Лакан, много известен, сигурно ви го познавате. И всъщност, че Антигона носи в себе си това упорство, тази непреклонност при реализацията на желанията, дори с цената на живота, която носят анорексиците. Читам книгата с интерес, когато да излезе. Да видим, искате ли обаче да се разделим с музика? Да видим къде намери опора Пламена. Опората, която намери Пламена в да музика. Да пожелаем успех с нейния нов клип, в който също има послания. Да. През една лъжичка, която пада на земята, през насъщния образа, да, на насъщния. Но нека да видим кадрите. На
Спомена успех и наистина поздравления за смелостта да ползваш личния си опит и в музиката. Трябва да се говори за тези теми. Благодаря ви, дами, за това гостуване.